В негово светейшество българския патриарх Даниил се срещна с посланника на Съединените щати Кенет Мартен в сградата на Светия Синод в София. Срещата бе организирана по молба на американския посланник, съобщиха от българската патриаршия. По време на разговора патриарх Даниил акцентира за рестрикциите, с които се сблъсква канонич, каноничната украинска православна църква в а, тази дейност. Тези затруднения са резултат от дискриминационната политика на определени фактори в Украина пред и предизвикват тревога сред всички местни православни църкви. Патриархът изрази надежда, че международната общност, следяща религиозните процеси, ще обърне внимание на тези тревожни тенденции и ще се ангажира с осигуряването на религиозна свобода, право на богослужение и защита на собствеността на украинската православна църква.